Не смисля защо ще става програма или не. Съждеш. Не, ми интересува да бъдат наказани виновниците. Капиталната програма, какво ще няма пари, какво ще прави? Какво ще прави, като няма пари? Не сме обсъждали бюджета, не толкова да ги обсъждате, сме на процес. Добре, аз ти моля, моля ви, вас като кмет и Гошо като председател на законодателната власт, следващия път, преди сесията, да има обществено обсъждане с представители от прокуратурата. Кой открадне парите? Материя, която ще се обсъжда по представителите.